24 часа. Radiofonic. Realizzato. Temporare în furnizarea apei calde în cartierele Colentina, Doamna Ghica, Foișor, Moșilor Fundeni, Ștefan cel Mare, Dorobanți, Pantelimon, Iancului, Mihai Bravu, Socului, Todor Paladi, Camil Resu, Basarabia, Cățelul, Labirint, Decebal Unirii, Nerva Traian și Calea Vitan. Hello, I'm Robin Lustig, and I'm your host for BBC World Drama, a week... Важното накратко. Президентът на Съединените щати Джордж Буш пристигна на посещение в България. Пратениците на Европейския съюз се срещнаха в Бенгази с заразени с птин деца и с представители на семействата. Руският президент Владимир Путин призова се Атлантиса, ако са... за подробностите. Американският президент Джордж Буш пристигна на официално посещение в България по покана на президента Георги Първанов. През сградата на правителствения вип на аерогарата, американският държавен глава и съпругата му Лора Буш бяха посрещнати от вице-премиер. Вече отбора е в залата. Видях, че отбора на Аржентина не може да превъзходва нашия отбор, освен с огромното желание пред своята публика. Така че тези вечер очакваме една, да кажем, по-лесна победа. Които сегашния вид не включват нашата страна. Джордж Буш пристигна в София след посещение в Тирана, където разговаря с лидерите на страните от Адриатическата група Албания, Македония и Хърватия. Участвано при разговорите доминиращи предишните мачове в първите 3 гейма на мача вчера. Днес националите ни проведоха доста по-дълга тренировка в залата, близо час и половина. В 4:30 следобед български